Ето, накиснали сме киноато и го чакаме да го измием и да го подготвим да се вари. Ето го и сиренето тофу. Много набързо е минато през тигана с малко олио, да е малко по-мазничко. И сме сложили киноато да се вари. Разбира се и сол. Ето, доляхме с малко вода и сложихме малко олио. Още малко и трябва да се вари. Така трябва да стане прозрачна цялата. Доляхме с малко вода и малко олио и бъркаме и оставяме да ври още. Ето, вече киноата е готова. Сега ще излеем водата. Ето го и сиренето. Сега ще го нарежем и него. Изливаме водата, която е останала. Ето, аз така изливам водата. Не е целия, защото не ми се занимава. Ето, и на мен ми харесва малко босилек да сложа. Слагаме малко босилек. И малко домашен зехтин и слагам. Това от Тунизия домашен зехтин са направили хората. Ето. Много хубаво замирisa. Разбъркваме. И добавяме и сиренето. Това е тофу сирене. И за сутринта закуската е готова. Става като български кускус. Само че натурално, не е тесто. И много засища. Ето, готова. Ето и завършваме клипа с перфектната киноа.